Здравейте, Марулка отново е тук с много нови неща за споделяне и показване, така че гледай! Вижте колко е коледно всичко, уникално е. Ето тук всеки път. Така. И не уникално. Не знам дали на вас изглежда уютно, обаче чувството е страхотно да стоиш на такова място. Просто не знам. Ох! Ау! Е така се стоя. Вземам си лаптопа, тетрадката и страхотно. Но цъквам лампичка, спокойно не е толкова тъмно. И така хора, аз обаче трябва да си лягам, защото утре ще ставам рано да бягам и оттам ще снимам, разбира се. И така. Айде да знаете, но преди това трябва да си снимам лицето. И ето ми е украсата. Масата, коледна свеща с мандаринки, много ясно, няма какво друго да сложа. По принцип нямам абсолютно нищо на масата, като покривка или някаква ваза, нещо така украшение, защото най-често дялкам зъби на тази маса и масата става на нищо. И почти всяка вечер се чисти от мен. Да, от кой друг, то няма друг тук. Другото винаги ми е било много кринджово това хората да снимат в банята, как си мият зъбите, как си не знам с какво, нищо че го правя в момента, но аз исках само да снимам как си слагам пяна на лицето, защото много ме киви самата пяна, много е готино. И така се слагаш и тук. Много е мекичко, приятно. И така. Знам, че не ви е интересно това, така че да. Цъкнах лампата да виждате по-ясно какво имам тук. И да. Това не са чорапи. Всъщност, да, били са чорапи, обаче се уча да жонглирам, така че да. Още едно хоби имам. О, че топличко. Значи аз се топля визуално с това, но буквално с климатика. Иначе това е брутално, наистина брутално. Предава страхотен уют. Препоръчвам 100%. Тук ще е по-хубаво, когато снимам по-тъмно, ама няма значение. Между другото, това е пажината от Хелуин. Ако сте гледали влога, ще знаете. Ако не сте, отидете да го гледате. Може, да лайкнете също, да се абонирате. Нормалните неща. Няма какво да напомням. Това също така. Това много сладко се и вижте. Много готино. Да, това е. Добро утро. Готови сме. 6:30. Обувам се нормално обувките, да искам. Така. Две неща, които не ми харесва, когато бягам рано сутринта. Първо, че ми е студия, не съм само с една жилетка. Второ, когато се връщам на горнището, просто е отвратително. Но, така. И нека да бегучкаме, хора. Знам колко кадри ще видите от това нещо, обаче е много красиво. Всъщност не е толкова красиво, защото съм виждала много по-красиви изгри във Варна, чисти наистина. В момента ми много облаци, но това е късмет, че има нещо, не е празно. Спирам вече да снимам, защото сега се спах поне 3 пъти. Принцип не се спирам и се измарям така повече, така че адио. Сега изкачваме тези стълби. Ох, малко са гаднички, но става.
Докато чакам водата да се изтопли, ще ви покажа какво си намерих. По принцип не вземам разни неща от земята, спокойно, но това го правих като знак. Това е, как се казва, като ринг за предмишница. Да ме така. И да, реших да го взема. Не знам я защо, така го усетих и го взех. Ако нямам такова нещо, тече. Перфектно. Айде, чао! Апдейт. Отдолу съм спорниче. Защо? Преди 40 минути гледах TikTok и 30 минути танцувах този танц. Намерих един танц. Всъщност той е тренд в момента и ми излезе и викам, айде. Защото преди съм тренирала спортни танци, ако не знаете. Може съм споменала, не съм сигурна, няма значение. И той е баш такъв на спортните танц, ама не мога да прегледаш какво е като джайв, ма и като самба, нещо смесце. Някой ми хареса видеото. Окей. И като го видях, се викам, о, айде, защото много ми се танцува. И да, съм танцувах. Обаче ръцете ни ми харесват, краката ни ми харесват, значи стъпките веднага ги научих, това е лесна работа. Ама другото, да. Маса с чорапи, защото няма да тръгна с топчета. С топчета едва вървя, камо ли да танцувам. Преди не знам как съм танцувала. Но няма значение. И много се изкефих. Стана ми тъжно дори и мъчно. Носталгията ми хвана с една дума, но какво такова пак. Абе, танцувам се за удоволствие и се радвам, че мога да танцувам и съм се научила от малка и не съм дърво. Мога да танцувам всичко. Наистина всичко. Разбира се, по закона на Мърфи, както всеки знае, когато ти си зает, всички те търсят. Когато не си зает, никой не те търси. Всички са заети. Винаги е така. И в момента за 2 дни трябва да угодя поне 5-6 човека. Не, аз искам да угодя, но е много трудно, но да, ще го направя. Първо се виждам с този човек, после с този, после имам някаква работа, после не знам си какво е така, 2-3 дни, чата-пата. Днеска е един от тези дни, както се казва. И така. Утре ме чакат доста забавни неща, интересни, така че ще ви взема с мен. Да. Това микс, Plaza Mix е. Го слушах почти всеки ден на работа и сега ми стана някакво носталгично. Не, че мирисва много, но все пак. Това е 1 час и нещо, но има много готини песни и не е чалга, нали? Защото като някой каже Плаза, аз се ищо за чалготеката, не. Шкам на билярд. Не знам, ще снимам, защото ще бъда с почти непознати хора, между другото. И да. Но предложих, защото не съм играла отдавна и не се играе. Буквално вторника ми се играеше, но нямаше с кой. Да. Забравих да снимам, за което съжалявам, но нали билярд като билярд. В момента е 12 часа и се прибирам пеша, защото съм лудичка. И така. Този отпечатък ще бъркаме с гипс в момента. И така. Много се радвам, че отново дарих кръв. Чувствам се страхотно в момента. Този път не ми изтръпна ръката, защото леглата бяха много удобни. Има къде сложиш ръката така на пластмаса. Супер видиш. Но миналата година беше ужас. И аз от това се притеснявах. Иначе не ме е страх от игли, нито от кръв, нито от нищо. Дори се гледам без проблем. Нали, ганъка ти вкара иглата, малко боли, но това за някакви секунди. И жената от миналата година ме помни, защото нали бях ходила миналата година в училище да дарявам кръв, сега тук. Не каза, помняте ми вика, ти миналия път с дясната беше, нали? Нали така? Аз викам, да. И тя ми запомнила името и много готино. Ма този път реших от лявата, защото дясната получи неща прав с нея.
А пък лявата и цял статок бишката и сега носих якто и то. Така малко странно беше, но няма значение. Айде тръгвам. Hello! Той се видява, че в този влог само ще бъде половина, няма да показвам почти нищо, защото си забравям да снимам, съжалявам за което, но когато е приятно с някой, нали знаете. Ми е по-хубавично така да се телефон. Въобще, какво са бури? Дистанционното. Оставите. Така, черния петък, голямата работа. Нищо общо с черния петък в чужбина. Нищо общо. Не, че съм ходила, но нямаше почти никакви намаления. Аз се върнах с тези коледни хартийки. Това е от мен. Изхъбила съм 4 лева само за тези и съм много доволна от черния петък. Да, това е. Окей, това поне е важно. Винаги трябва да имаш такова нещо. Да опаковам хорица, обаче не мога да ви покажа, тъй като сестра ми гледа влоговете, може би, не знам честно казано, и ще види какво представлява, така че по-добре не. Почвам календара. Йей! И да завърша на влога, разбира се, дойде първия сняг във Варна. Вижте какво е положението. По принцип от този път се минава нагоре към гората, но не е много окей. Не много ходим някаква брадвичка и цък-цък-цък, ама не. Вижте колко е красивочко, хорица. Обожавам сняг, но обичам и топло, така че да. Чао! Isabel!